Здравейте на всички! Във връзка с нашумялия случай в Петрохан. Понеже има много вариации. Хората се чудят кое е истина и кое е лъжа. До вечера в 8 часа на живо ще покажа хронология на това как действа държавната машина, как лъже, как манипулира, как формира обществено мнение. За съжаление, в тези манипулации участват и Да, България. Ще видим, продължаваме промяната си разграничат ли от тях. Ако познавате някой от близките и роднините на загиналите в Петрохан, кажете им да гледат това видео. Също мога, ако се свържат с мен, да им покажа при мен определени неща, как са се случили, за да могат в тяхното търсене на истината да намерят най-доброто. Така че до вечера 8 часа в каналите на Свободен глас, в YouTube и Facebook ще дам хронологията за n-ти път, понеже много години я разказвам, но това, което се случва е партиите, за да могат да си разделят парите от държавния апарат, ви манипулират, използват определени похвати. ДБ Иво Прокопиев използва същите похвати, които сега използват Борисов и Пеевски. До вечера 21 часа ще видите бруталната истина. Защото това нещо мога да го покажа с доказателства. Всеки един, който иска да дойде, мога да го разведа и да му покажа 100% доказателства. Само се замислете едно нещо. От много време, повтарям, че при мен са идвали с изнудване служители на КПК да гласувам за Пеевски и Борисов или ще вкарат мои хора в затвора. И това се случи. Нито една медия, нито една партия, пуснахме сигнали навсякъде, нито една институция не реагира. Някак не ви ли се струва странно да няма масирана проверка, да ме викат по всички студия? Това е голямо престъпление. Това е симулация от най-висок вид. Така че до вечера 20 часа гледайте по каналите на Свободен глас. И ако познавате познати на загиналите хора, кажете им да гледат, да се свържат с мен, да им разкажа моята история. Това нещо може да помогне и в тяхната. Хубав ден ви желая!